Здравейте! Аз съм Тодор Цачев, ръководител на Младежка школа Духов оркестър при Народно читалище Виделина в град Панагюрище. А в днешния видеоклип ще разгледаме един много сериозен инструмент. И това е баритон хорн. Този голям, красив, меден духов инструмент, също както и тромпета, има винтили. И чрез тях се променя дължината на тръбата и може да издава различни звуци. Разбира се, този инструмент се използва за да изпълнява по-ниските партии или басовите партии в духовия оркестър и така той крепи на мощните си плещи целия оркестър. Също както и другите медни духови инструменти, на баритона има мунщук, който придава вибрацията от устните вътре в инструмента, така се раздвижва въздуха вътре в тръбата и се получава звука. А вие можете ли да правите ето така? Да, малко странно изглежда, но пробвайте. Все едно имате една шлюпка от семка тук на устата, искате да я плювнете ето така. И същото това нещо го правите вътре в мунщука. И когато сложите мунщука на баритона и правите пак същото това нещо вътре в него, се получава следното нещо. Малко като голям кораб звучи, но всъщност това е баритон хорн. И въпреки, че изпълнява само най-ниските тонове в оркестъра, на баритон хорна могат да се изпълняват и солови произведения, защото той има много красив, мек и топъл звук. Ето, например, приспивна песен от Йоханес Браунс. Звучи невероятно хубаво, нежно и прекрасно. Ако искате да се научите да свирите на баритон хорн и да бъдете основата на оркестъра, заповядайте в Младежка школа Духов оркестър град Панагюрище.